И здравейте хора, вие сте отново с Ванкрафтър и това е дългоочакваната трета част на Майнкрафт. Оцеляване или капан. Не ме питайте защо съм почти фул даймонд броня. Доста много копах. Ако искате да видите малко, ще ви покажа. За тези диаманти много неща събрах от тези диаманти. И напишете долу в коментарите каква е командата за Keep an Inventory. Така, нека да се връщаме. Да копаем! Видях, че съм на малко хънгър. Минавайте, сега ще ям. Не говорите. И да, продължаваме да копаем. Колкото повече, толкова повече. Така е казал Мечо Пух. Малко бъгва. Правим си на стон кирка и да продължаваме да копаем. Хубаво, красаваме злато. Така да продължаваме да копаем. Минал съм цели 2400 блока от спаун. Това е доста много. Да. Да ще направя още един торч. Още малко торчове дали. Мисля, че няма да ми стигне кола. Защо го сложих така? Злато! Иска да пробвам нещо. Вау! Хей! Защо ми върна само 32? Това не е честно. И да продължаваме да копаем. Цели. Точно 2461 блок. От спаун. Това е много.
не се чувствам много. И, приятели, спестя ви малко време от доста копани. Това изобщо не ми харесва. И да продължаваме с копаенето. Чистота. Трябва. Най-сетне диамант. Най-сетне един хубав диамант. Тоест, не един, а два. Точно за един меч. Правя така. Правя така. Да е по-хубаво. Посигна тази меч и бразата 9, но... Ох, няма нищо. Правя си един Diamond Sword. Да помогне. Защо си направих Diamond меч? Да си направих Diamond пата. Кажете ми, защо? Добре, няма нищо. Ох, чакай, аз грешната кирка. Защо правя с Iron кирка? Добре, вече ще дам да паса стол. Много интересно. Ехе, това аз съм чист Господ. Ето ги тези диаманти, които ги исках. Готово. Така. Какво да се направя? Мисля, че е по-хубаво трябва да се направя брат. Необходим пръчки. Добре. Правя още малко пръчки. Да. Така може би е по-добре. Крафтинг тейбъл ми. Защо изчезна мой крафтинг тейбъл? И сега ми остава да намеря още 10 диаманта за легенди, за една кирка. Злато.
хубаво, ще го взема. За да ми чакате да попая. Попая вече цели 20 минути. И намирам айрон. В 50-то ниво ще долу коментарите. В 50-то ниво има ли как да се намери диамант? Айрон да е. Бърх. Диамантите са ми слугова. Нали, как въобще? Много интересно. Ако кажете, че има 0,1 цели да намери на 50-то ниво, може да лък късмет. И хора, това беше всичко от мен. Ако искате да направя четвърта част, задължително оставете по един лайк и се абонирайте за канала. И от мен, чао!